От поляната с кръга отиваме към Параклиса Свети-Илия, който е направен от подръчни материали, даже доскоро беше открит. Тук по стара легенда някъде е бил манастира Свети-Илия, може и там на високото, да? Там е огъня, който, както по данни на човек от Широка лъка, манастира Догела Света Троица и манастира Свети-Илия са двата най-стари манастира в Римската империя. Първи християнски. Тук някаква плоча. В корените на този голям смърч от силната енергия. Постоянно тук дърветата изсъхват, падат, не издържат на силните енергии на местото. Ето вижте, това всичко е сухо. Всичко е сухо изпадало. А ето го и Параклисчето. Може би и тук е била самото манастирче, имало някакви пристройки. Ето тук си влиза. Ето. Това е през самите основи. Тук в Здравеца са основите на Параклиса. Сегашния, може би и на старото манастирче. По една хипотеза на един местен родолюбец, който написа 2 книги за Лилко, се предполага, че патриарх Евтимий, изчезвайки от Бачковския манастир, е дошъл тук през Косово, Бяла черква, Лилково. Ето. Това е сегашния вид на Параклисчето. С иконите. Тук се палят свещички. Един свещник, бай Иван Бог да го прости го направя. Това е старата икона на Свети Илия, която беше от едно време, само тя от една плоча стоеше, как се е качил на огнената колесница. Свети пророк Илия. Тук са оставили дарове, гривнички, парички, маниста. Да, даже и тайната вечеря. Малко пише на гръцки, но нищо. А тук е много интересно как се е сцепила иконата на Христос. Самата хартия се е разцепила. А защо? Точно по средата. Да. Ето тук гарвана носи на някой мъдрец отдолу под скалите. Жълтичка ли е? Да. Това е. Ето тук. Тук има голяма гледка. Бяхме го снимали от връх чуката. Светилието и кръста. Тук е масата, на която сядат при даване на курбана или при идване на гости. Направени са и пейки от естествени каменни образования. Да, някой пак е правил буклуци, мрежи, найлони. Бяла черква, там изгрива сутрин. Там изгорялото. Поляните са на Башмандра. И тук надолу е цялата долина. Това долу е връх Чуката, откъдето го имаме снимано обратно. Връх Чуката, село Орехово. Село Орехово среща цялата голямата преспа, Демир Бабатике, а там се вижда като пирамида и Кръстова гора, до нея Белинташ. Надолу в дъното е село Павелско, преди него е Хвойна, Малево в един ръкав не се вижда. Сам е хижа Кабата, този връх е Цириковата черква, а сам по веригата вече не се вижда. Също много паднали и съхнали дървета. Тук е малко като
скален връх надолу се вижда. Да. Тук има един много интересен камък. Той е като сателит на Чини и се предполага, че на него са правили мисловните връзки с другите два храма, които са свързани с него. Ето. Тук има нещо като малка пищеричка отдолу. Някакво заслонче. Ето и камъка, за който става въпрос. Само че е разцепен на две. Има и паднало едно дърво. Може би сутрин тук са медитирали и са си говорили без телефони, без GSM. Ето камък. Приличаш на сателитна чиния. Само че е разцепен на две. Пахничко. Ето е цепката. Ето и тук един голям смърче подпрял камък. Тази зима. Тук долу и другата площадка. Там горе у нея камъни са огнището. Правихме един кръг. Тук долу много интересно. Има и зидове. Има едно отзорнато. Нещо е потънало место, ама дали не е някой тайни подземен ход, не се знае. Трябва да се проучи. Ето докъде е. Много паднали дървета в него. Просто е дупка. Много интересно място. Дали па не се е отворило тази зима, а не. Има камъни и зидове и надолу е много интересно пропаднало.